Магическите пръчици Magic Noodles идват с страхотни идеи. Двуместна спортна кола с огледало, седалки и фар за мъгла. Или този приказен венец от нежни пролетни цветя. В тези две кутии има 400 гъвкави, цветни и супер забавни магически пръчици. Ако изберете тази, вашето хлапе ще може да направи страхотна кола. С стъкло, да, отново направено от специалния биоразградим и наистина уникален Magic Noodles. А този венец не е направен от цветя. Тези нежни листчета и стъбълца са моделирани само и единствено от магическите пръчици Magic Noodles. Подарете на вашето хлапе някои от тези прекрасни цветни кутии и вътре той ще намери достатъчно магически пръчици, за да направи моделът, показан на опаковката. И още малко бонус, за да направи каквото си пожелае. Зарадвайте вашето дете с Magic Noodles, а ние ще ви зарадваме с нашата празнична цена. Само за 30 лева и 90 стотинки той ще държи в ръцете си не 300, а кутия с цели 400 магически пръчици Magic Noodles. И внимание! Само сега ние ще му подарим две невероятни книжки с 3D модели. Тези магически пръчици развиват сензомоториката, концентрацията, въображението и активното внимание. Могат успешно да заместят пластелина, дървените купчета и пластмасовите конструктори. В училищата Magic Noodles се използва за триизмерно пресъздаване на ДНК структура, химически формули, букви, числа, триизмерни геометрични фигури. Ученето става забавно и цветно. Цветна кола без следа от ръжда или прекрасен венец с нежни цветя. Всяка кутия пълна не с 300, а с 400 магически пръчици. Само за 30 лева и 90 стотинки плюс цена на доставка. Внимание! И ние имаме подарък. Две страхотни книжки с 3D модели.